Здравейте! Тъй като ползвам Apple Watch от може би вече 2 седмици, доста хора ме питат: добре бе, за какво го ползваш то часовник, какво толкова мога да прави? И реших да запиша това видео, за да кажа точно на хората какво прави Apple Watch, какво правя аз с него най-често. Подредил съм 10 неща, които правя най-често с часовника. На първо място правя ето това. Гледам си часа. Когато го кажа това на хората, остават някакси недоволни, но нека да припомня, че все пак на първо място това е часовник. Не може да не правите това най-често. Просто съм откровен с тях, хората понякога явно не обичат да са откровени с тях. Второ място, какво най-често правя? Както виждате, тук съм си извадил някои гаджети, преглеждам прогнозата за времето. Често казвам, тук прогнозата за времето много ми харесва, може би едно от най-готините неща, които съм виждал. Първо виждате колко е семпла, през следващите часове какво ще е времето. Второ виждате, че много лесно може да се ориентирате какви ще са градусите. Какъв ще е шанса да завали. Когато превъртите с скрола надолу, пък виждате прогнозата за повече от един ден. Може да си поставите прогноза между другото и за няколко различни града да гледате. Аз в случая не съм поставил. Така че лично на мен това ми е второто нещо, което много често използвам. За хората, които имат натоварено ежедневие, имат доста срещи, бизнес или нещо друго, ето това тук е третото нещо, което най-често използвам. Календар. Виждате, тук са задачите за през деня. Записани са си, няма как да ги пропуснете, тъй като часовника постоянно е на ръката ви. Той вибрира, няколко напомняния може да сложите преди среща, така че супер удобно, лично аз го ползвам постоянно. На четвърто място, ползвам най-много ето това приложение, което е вграденото на Apple за фитнес тренировки. Също така доста често ползвам Endomondo, Runkeeper, зависи това коя програма просто искам да използвам в дадения момент. Следващото нещо, което ползвам сравнително често, това е, освен фитнес приложенията, Shazam. Shazam, много лесен, приятен интерфейс, примерно карам си в колата, чувам някаква песен, която ми е интересна, просто натискате и започва. Следващото нещо, което доста често използвам, тъй като се интересувам какво се случва там, може би има и други хора, които следят Instagram, стартирам си Instagram. Много зависи от скоростта първо на интернет връзката ви, тъй като реално Instagram зарежда през телефона ви и след това се прехвърля през Bluetooth на часовника. Но ако е примерно много тъпкано в метро, да кажем, или някъде където сте, или примерно някоя много скучна среща в офиса, нищо не пречи съвсем деликатно да си отворите нюсфида, да прегледате какво се случва там. Опа! И общо взето това е номер 6 в моят списък, което правя най-често. Номер 7 ползвам Apple Insider, тъй като обичам да следя Apple новините. В момента събота и неделя не е имало Apple новини. Не съм направил така, че ми излиза всички, само последните през деня, които са. Следя Apple Insider. Следващото нещо, което най-често правя, всъщност следващите някакви неща не са приложения, по-скоро са вградени функции, тъй като много ми харесват новите съобщения, които са. Примерно да кажем, искате да реплайнете на някой, който ви е изпратил, натискате тук на новите
емотикони, които са долу в ляво и виждате. Примерно това е първото с ръчичките, което е. Ако е някой по-близък до сърцето ви, може да му изпратите различни типове сърца с стрела, блестящи и така нататък. Имате тук едни много забавни емотикони. И също така имате доста голям списък с стандартните емотикони. Общо това правя на 8 място. Изпращам бързо съобщение през часовника. 9. Съответно пък чета всякакъв тип съобщения. Вие вече видяхте. Примерно ето да кажем, тук ви е списъка с хората, с които най-много си комуникирате. Отваряте съобщенията. Може да тръгнете много бързо да пишете на някой. Ако искате да видите той какво ви е писал, трябва да отидете, както преди малко ви показах, ето тук в балончето със съобщения. Там може да следите абсолютно целият чат. Доста бързо преминава, както виждате. Лесно може да му отговорите с емотиконка, с готово съобщение или да издиктувате нещо на гласовият асистент. Нищо, че той чете само на английски, както виждате, изписва нещата на английски. Това не трябва да ви притеснява. Когато натиснете Done, има две опции. Някакъв текст, който той е разбрал на английски, естествено не е верен, тъй като вие не говорите на английски. Другата опция е Send as audio messages, т.е. нещо, което вие сте говорили, той няма го изпрати на английски, ще го изпрати просто на човека така, както го е чул, което вас ви е перфектно за бързо диктовка. Последното нещо, което ползвам, това е номер 10, което правя постоянно с часовника. Това е една от неговите функции, която ми е доста полезна при фитнес, а именно, вече съм ви го показвал милион пъти сигурно, измерването на сърдечния пулс. Това е нещо, което аз най-често гледам през Apple Watch, тъй като съм го настроил през определено време да ми следи пулса. Общо взето 24/7 почти ми го следи. Дори като спя съм си пуснал, го оставям на ръката ми, проследява. Може да ви е много интересно, почти съм сигурен, че при всеки един се случва нещо, което ще ви покажа. Малко е стряскащо. Примерно докато спите, пулса ви е много нисък, да кажем 50, 55, 60, 50. Изведнъж по някой пулса ви скача 100 за някакви много кратки моменти. Не знам дали тогава се сънува, не знам какво става, може някакви шумове да има около вас, но лично на мен, като се изследвах няколко вечери, ми беше много забавно и интересно. Сега съм решил да ви покажа някои неща, които не знам дали сте видели, дали ги знаете как стават в Apple Watch. Първото е скриншот. Ето така тези два бутона и правите скриншот, който скриншот автоматично е в галерията на телефона ви. От тук този долния бутон, който това е за бързо набиране на вашите контакти. Тоест, примерно искате бързо да наберете някой, само го натискате и се отварят. Или да кажем, сте в някое приложение да си разглеждате, натискате и веднага се сетите на контактите. Доста удобно. Същия този бутон, ако го задържите, между другото, ви е Power Off бутона. Други неща, които не знам дали съм ви показвал, това е като натиснете силно дисплея, че тук си къстъмайзвате как искате да ви изглежда. Има едно нещо, което е много интересно ето на този дисплей. Той е точно след планетата по принцип. Че ето тук, не знам дали виждате, написал съм, тъй като аз съм Ивайло Колевов, и ябълка К. Имате една опция, която се казва монограм, и там може да си слагате различни символи ваши. Може да сложите каквото искате като символ. Така че това на мен ми беше интересно. Други
Друго интересно нещо е, че може да си добавите дисплей изцяло по ваш тип. Аз тук съм си направил един дисплей, който е много изчистен и виждате, че има само часа. Хубавото на него е, че точно този тип екран е много енергоспестяващ, тъй като на другите, както виждате, бях извадил различни гаджети. Календар, какво е времето, да ми показва каква ми била активността през деня и така нататък. Но това постоянно е свързано с един пренос на информация между часовника и вашия телефон, което го изтощава по-бързо. С ето такъв изчистен екран, който ви показах, ще запазите живота на батерията си изключително дълго. Това е сякаш.